Днес съм на едно много специално място. Един за мен много скъп човек има рожден ден. И искам специално да иззема интервю, защото тя беше една от първите, която имаше честта да пробва термофетбърн гела. Още когато създавах формулата, го тествахме първо върху нас и върху най-близките ми хора. Това е Гери, тя е на 55 години. Гери, моля да разкажи какво се случи. Великолепен е. Мога да кажа, че аз се храня ужасно. Не спортуваш? Не спортувам, да. Имаше малко целулит по бедрата. Малко целулит по бедрата и ефектът е невероятен. В момента нямам нищо. В перфектна форма съм и казала, че може би като на 30. 55 е новото 30. Така че тя беше един страхотен показател за това колко много работи продукта, защото наистина факт е, че се храни много лошо на спортува. Мисля, че ми е приятелка. Имам и такива приятелки. Много обичам много. И аз те обичам.